първа за нас от тази година, която бяхме заедно. Така споделих с вас няколко стиха от посланието на апостол Павел до Филипяните, първата глава, така като насърчение, благословение за новата година. Аз искам да си ги припомним, тъй като ви обещах, че ще си поговорим и малко повече за тях, защото те са така много интересни. Така че ще ви ги припомня, но днес ще направим нещо друго. Ще започнем малко по-далеч нещата. Ще си поговорим за това по какъв начин, кога, как апостол Павел стига до Филипи и защо наистина така филипяните и тази църква, там това общество има, но така по-специално място в неговото сърце. Но нека да си припомним тези няколко стиха от посланието към филипяните, първата глава, от 9 до 11 стих, с които започнахме миналата година. И за това се моля, това е молитвата на апостол Павел, нека да бъде една молитва и за нас през тази година. И за това се моля, любовта ви да изобилства все повече и повече с познаване и всякакво разбиране, за да разпознавате най-доброто и да бъдете искрени и без припънка за деня на Христос, изпълнени с плода на праведността, който е чрез Исус Христос за слава и хвала на Бога. Амин. Това са думите на апостол Павел към филипяните. И е много интересно, че ако прочетете и обърнете внимание на неговото послание, ще видите, че и го сравните с някои други послания, например, да речем като Първо Коринтяни и Галатяните, ще видите, че то е малко по-различно послание. Едно по-искрено послание, едно послание, в което някак си апостол Павел разкрива сърцето си. И дори в 7 стих той казва така: понеже ви имам в сърцето си. И самото това послание и тези думи на Павел говорят наистина за тази промяна, която Бог е извършил в неговия живот при новорождението. Когато си говорим за промяната на апостол Павел, за това, което той преживя, някак си ние винаги мислим за него като човек, който е свързан с служение, която мисъл е в това да служи. Обаче това послание и някои думи на там, които апостол Павел е записал, говорят наистина за една много дълбока вътрешна промяна. За да стигне той да каже, че ги има в сърцето си, говори за любовта си към тях, показва наистина една промяна дълбока, която се е случила в неговия живот. И аз вярвам, че понеже това, което Бог е направил в живота му, е същото, което е направил и за нас, аз вярвам, че ние можем да обичаме така, както Господ може да обича, така, както апостол Павел е обичал филипяните и нещата, които той е разкрил там. Така че това е наистина едно особено послание. Аз ви насърчавам, прочетете си го цялото. Още повече, че има много хубави, много важни истини също така споделя там. Даже някои от изследователите на Библията казват, че то е така любовното писмо на Павел до филипяните. Че също така е христологично, една така сложна дума, която означава, че там той говори, насочва вниманието им към Исус Христос. И ние знаем, че той е нашият Господ и Спасител. И също така Павел казва, нека той да бъде онзи, който да ръководи вашия живот. Така че той е много хубаво послание, прочетете си го. Но пак казвам, в него можем да видим и тази дълбока промяна, която е настъпила в живота на Павел. И много хубаво послание. Днес обаче ще си започнем малко по-надалечко. И ще се поговорим за това всъщност как апостол Павел стига до Филипи. Но той е интересен град. И защо, какво всъщност се случва там и защо наистина тези вярващи имат така и въобще този град има едно особено място в живота на апостол Павел. И ще разгледаме, ще се поговорим върху Деяния на апостолите, 16-та глава. В нея там се говори за това как апостол Павел стига до Филипи. И въобще там 15 глава, 16 се говори за второто му мисионерско пътуване, както така се знае. И аз извадих една карта, на която с тия точици е описано цялото му това мисионерско пътуване. Значи той заедно с Сила са в църквата в Антиохия. Ето и тук. И тръгват, обикалят и се връщат обратно в Антиохия и Филипи е там отгоре с червеното кръпче. Там е църквата.
за която ще си говорим. Виждате едно доста дълго пътуване, приблизително хората са го изчислили, че е около 3 години. 3 години от неговия живот и разбира се, нормално е. Днес ние се движим с автобуси, с коли, с самолети и по едно време няма от всички тия удобства, така че нали, времето си е толкова горе-долу. Може да си прочетете 15 глава на Деяния до 18-та, какво се случва по цялото му това мисионерско пътуване. Но нашата цел е град Филипи. И в 16-та глава, в 12-ти стих, там се говори, че те пристигат в Филипи и Лука прави нещо много интересно. Казва, че той е главният град на онази част от Македония и след това пояснява, че той е римска колония. Така, едно важно уточнение, което той прави, вярвам, че го прави, за да можем и ние да разбираме нещата малко повече. Нищо, че е град, казва той, че е и римска колония. В разбиранията на Рим по това време, градовете са се разделяли на два вида. Един обикновен град, който те превземат, понеже империята се разширява, но имало и градове, които са основавали самите римляни и са ги наричали колонии. Разликата е била в това, че когато те основат колония, живота в колонията се организира по римски образец. Каквото има в Рим, същото го има и в този град. Закони, правила, наредби, управление, абсолютно всичко е едно към едно. Включително и нещата, които опират до вярата, до религията. И това е много важно за нас да разберем, защото по-нататък ще видим случката, че апостол Павел и Сила попадат в затвора, именно защото се сблъскват с един от тези религиозни правила или римски закони. Нещо, което е можело да им коства живота. Така че това пояснение, че римска колония си има важно значение и това е нещо, което по-нататък и хората използват, за да ги вкарат в затвора. Филипи е богат град, имало е златна мина наблизо, имало е известно училище за лекари, даже някои предполагат, че Лука е завършил там. Дали е така, не се знае със сигурност. Но е бил известен голям град и те се появяват в този град. Преди това обаче се случва нещо много интересно, което искам да разгледаме, за да видим и някои така други духовни истини и духовни неща, които са полезни за нас, за да се получим с тях. Павел и Сила тръгват на мисионерско пътуване и в това си пътуване те си създали план къде да отидат и какво да правят. В 6 стих обаче и в 7 се случва нещо много интересно. Тръгват на север и се казва в 6 стих, че преминават фригийската галатийската земя. Това са две области. И след това се случва нещо интересно. Казва се, че им се забранява от Святия Дух да проповядват Словото в Азия. Тук си има предвид римска провинция. И това е много интересно. Значи апостол Павел има тая мисия от Бога да отиде и да занесе Евангелието на езичниците. И те са тръгнали натам. Обаче се казва, че Святия Дух какво? Забранява им. Значи не, че ги спираме направо, се казва, че им забранява да отидат и да го направят там. Какво лошо има в това, че апостол Павел иска да проповядва на езичниците Евангелието? Ами няма нищо лошо. Имал си план, човек иска да го направи, обаче Святия Дух забранява това нещо да се случи. Явно, че Бог има друг план. И това е много така интересна истина и за нас. Не е лошо да си правим планове, нали така? Кога ще ходим за риба, кога ще ядем кебабчета и така нататък. И хубавото е обаче да не оставяме Бога извън нашите планове. Хубаво е да си поговорим с Бога за нашите планове. Защото Той знае по-добре от нас. Кое е най-доброто за нас? Така че апостол Павел иска да направи нещо добро, няма нищо лошо. Хора ще се спасят. Обаче Святия Дух казва, не, няма да отиваш там. Не можеш да влезеш там. Какво да правят? Продължават нататък. Стигат до Мизия, малко на картата, малко по-нагоре. И по план решават да отидат къде? Седми стих казва в Витиния, обаче отново затворена врата.
Исусовия дух не им позволим. Отново затворена врата. И това е всъщност интересното нещо. Вижте как Бог ги води там, където искат те да отидат. И това е начин, по който Бог може да води и нас, или поне един от начините, по които Бог може да ни води. И хората го наричат така затворените врати. Отиваш на едно място, затворена врата. На второ място, затворена врата. И на трето място виждаме, че Господ отваря врата. Така че това е един хубаво преживяване за нас, за да видим, че Господ може да ни води по различен начин в живота. И чрез писанията, отворени, затворени врати, може би чрез мъдрост от някои други братя и сестри и така нататък. Но вижте, това е начин, по който Господ ръководи тях. Тук е затворено, там е затворено и апостол Павел се учи от това нещо. Така че той е тръгнал нагоре, минава през Антиохия, Писидийска, Мизия, Витиния, иска да влезе там, Бог казва не, и продължават нататък, за да стигнат до Филипи. И се казва, че през нощта на Павел му се явява видение. Един македонец стоеше и го молеше, като казваше: ела в Македония и ни помогни. Сега, нали, тук не става въпрос за сегашните македонци, да не ги бъркате. Няма нищо общо. Като се казва тук, че е македонец, има предвид човек, жител, който е живял в тая провинция Македония. И се явява в видение. Това е, вижте как Бог продължава да го води. Затворена врата, затворена, ето тук отваря врата. Чрез едно видение. Появява му се македонец и се казва, че той го моли. Значи явно, че се казва, че има някаква нужда след като го моли. И го моли да дойде и да им помогне. За какво да им помогне? За каква помощ става въпрос? Ами, богат град, богата област, не става въпрос за някакви други помощи, а става въпрос за това, че имат нужда от духовна помощ. Имат нужда да бъдат извадени от тъмнината в светлината, имат нужда от Евангелието, имат нужда от спасение, имат нужда от живота. И Бог изпраща това видение с този македонец и им казва: ела и ни помогни. Ела при нас, донеси ни Евангелието, проповядвай ни истината. Така че ето, Бог продължава да ги води. И следващото нещо, което се казва в 10 стих, аз не съм ви го извадил, но там се казва, че те разсъдиха, разбраха, че Господ иска да ги заведе и че те трябва да отидат в Македония. Така че това е една много интересна точка, която ни говори за Божието водителство, как Бог може да ни води. Затворените врати, това видение, отворената врата, но не изключва и това. Ние да преценяме нещата. Дали това наистина е от Бога, дали ни води в пътя на праведността, дали ни води там, където наистина е добре да отидем за нас. И това е една опитност, която явно, че апостол Павел е научил, и споделя по-нататък дори с филипяните един много хубав стих, който аз много обичам, въпреки че е част така от един пасаж, който е такъв, как да кажа, конфликтен. Някои не го разбират, тълкуват го по различен начин. Смятат един вид, нали, че трябва да си изработваме спасението. Обаче Павел нищо такова не казва, напротив, той казва: спасение сте, живейте като спасение. И тук в 13 стих той казва така, защото, втората глава на Филипяните, защото Бог е този, който действа във вас, за да желаете и да постъпвате според Неговото благоволение. Ето виждаме Божието благоволение, Божия план беше те да стигнат до Македония, да проповядат там Евангелието. И Бог действаше в живота им, така че наистина те да отидат и да го направят. Имаше ли желание от страна на Павел и Сила? Разбира се, те са тръгнали натам. Но Бог ги води, за да отидат там, където трябва да отидат. Той стих, вярвам, че касае и всеки един от нас. Ние сме едно с Бога, Бог работи в нас, и Павел каза, че Бог работи в нас, действа в нас, за да желаем и да постъпваме според Неговото благоволение. Духовното желание, духовното водителство, силата да го направим, Бог действа в нас, за да можем да постъпваме според това, което Той иска. Павел имаше план,
Обаче Бог казва, ще има промяна в плана, ще направиш това, което аз искам. Ще отидете там, където аз искам. Така че те имат това видение, решават, че наистина там трябва да отидат и те отидат там в Филипи. И какво се случва там? Филипи, както ви казах, е колония и там явно, че нямало много евреи. Затова те изчакват няколко дни и си казват, че в съботен ден отиват при реката, където предполагат, че се събират хората за молитва. Евреите са най-добрата почва, на които могат да споделят Евангелието и да им говорят за Христос. Защото те имат старозаветните писания, пророчествата там. Така че те отиват в събота и започват там да разговарят, да проповядат Евангелието. И в 14 стих ние виждаме как Бог започва наистина да работи и работи по един много такъв специален начин, да го кажа, от който е добре и ние да се получим. Значи те отиват, апостол Павел започва да говори и в 14 стих, че има една жена Лидия там, която го слуша, продавачка на морави платове и почита Бога, си казва, значи тя жената е вярваща, вярвала е в Бога по старозаветно му. Казваше си, че стоеше и слушаше, значи тя стояла там и е слушала, т.е. Павел им е проповядвал, обаче Лука продължава и добавя нещо много важно. И Господ отвори сърцето ѝ да внимава в това, което говори Павел. Имаше ли Павел някакво участие? Имаше. Той е там и говори. Не знам колко кръсноречив е бил Павел. Сега ние днес, когато се събираме тук и си споделяме словото, виждате какви работи използваме. Презентации и така нататък. Павел няма такива неща на разположение. Не го знаем колко добър говорител е бил. Но и там ми проповядва истината. Истината е тая, която освобождава и променя човека. Обаче обърнете внимание, че Лука казва, че Господ отвори сърцето ѝ да внимава върху това, което Павел говори. И тази жена по-нататък се спасява. Чие дело всъщност е нейното спасение? Дали е резултат от Павел или е Божие дело? Павел има участие, със сигурност. Но нейното спасение е чисто Божие дело, защото Бог е, който отвори сърцето ѝ, за да внимава. Тогава истината си върши работата. Библията казва, че ние сме Божии съработници. Тоест Бог е този, който върши нещата, който действа, който променя, изцерява, освобождава, спасява, а ние участваме в това, което той върши. Това е един много хубав пример за това. Павел там, където Бог иска да бъде, прави това, което Бог иска да бъде, но Бог е, който действа, който върши нещата. Библията казва, че ние сме тялото на Христос. Казва, че сме посланици на примирението. И Павел казва в Коринтяните, ние ви молим от страна на Христос, примирете се с Бога. Ние сме посланници. Ние сме съработници на Бога. И това е един много хубав пример да видим как, когато ние се доверим да направим това, което Бог иска, как Той работи и си върши нещата. Как Той е този, който спасява, който изцерява, който освобождава. Така че във всичкото това преживяване на Павел в Филипи, истина ние виждаме и други важни ценни истини за самите нас днес. Можем да сме най-добрите говорители, какви ли неща можем да направим, ако Господ ни отвори сърцето, хората не могат и да повярват. Така че нека да го имаме предвид. Нека да се молим за това Господ да отваря сърцето им, а ние да направим това, което Той е вложил в нашите сърца. Ние да направим. Спасението е от Него. Той, който дава живот, който променя живота на човека. И всъщност тази жена Лидия се явява първият човек в Европа, който всъщност е повярвал и се е спасил. И е приел Евангелието. Така, до тук добре. Обаче по-нататък се казва, че се появява една жена, те са там, продължават да споделят Евангелието, която има предсказвателен дух, 16 стих. Отиват на молитва, казва стиха, срещат слугиня, която има предсказвателен дух и която носи печалба
на господарите си чрез това, което тя предсказва. И това, което всъщност тя говори на хората, вървейки след Павел и другите служители, е, че те са Божии служители, че те им говорят думи на спасение и че те трябва да ги слушат. Хубаво послание, нали така? Те Божии служители ли са? Да. Носят ли послание за спасение? Да. Добре ли е да ги слушат? Добре е. Така, обаче, това, което Павел прави, че накрая му дотяга. И той какво прави? Изгонва той дух. Проява на Божията сила. Ето вижте, преживяванията на апостол Павел почват да се трупат. Божията сила се проявява, той дух е изгонен и заедно с той дух изчезва и какво? Още нещо. Печалбата на господарите и моментално това вече им създава и проблем. Ядосват им се и започват от тук нататък проблемите. В кавички на Павел и сила. И в началото аз ви казах, че като римска колония, там живота е организиран по римските правила и закони. Римляните вярват в много богове. И всички, които са част от империята, трябва да се покланят на всички тия богове по един или по друг начин. Отделно на всичко това, някой от императорите решава, че и той е бог, айде и на него трябва да се покланят. И ако не се покланяш, губиш живота. Губиш много неща. И тия хора, като са загубили печалбата, решават, че трябва да се справят с Павел и с сила, да ги махнат оттам. И вижте, те не отиват там при управниците да кажат, абе, свършиха ни парите, не можем да печелим, махнете ги тия, ми отиват и казват така, проповядват обичаи, които на нас, като римляни, не ни е позволено да приемаме, нито да спазваме. Ето това е, което създава проблем. Те отиват и казват, абе, тие проповядват нещо, което ние. И ни е позволено, обърнете внимание, и ни е позволено нито да приемаме, нито какво да спазваме. Римските обичаи, римските традиции. Евреите и християните са тези, които моментално попадат под ударите на тия закони. Защо? Защото евреите казват, има само един Бог. И това е нашия Бог. Християните казват, да, има един Бог, това е нашия Бог, нашия Господ и Спасител Исус Христос, Той е Бог, единствено и само на Него ние ще се покланяме. И моментално те попадат под ударите на Рим и могат да заплатят с живота си. Така че те отиват с всички тия неща и моментално следващото нещо, което се случва в живота им, е, че казват, биха ги много, не малко, а много, и ги хвърлиха в тъмница и поръчиха на началника на тъмницата да ги пази здраво. Така че, нарушавайки тия неща по такъв сериозен начин, те бъдат хвърлени в тъмницата, след като са ги били много и са хвърлени в тъмницата. В един от стиховите се казва, че ги хвърлиха в по-вътрешната тъмница и стегнаха краката им в клада. И тук на картинката, надявам се, че може да се вижда. Значи не са им сложили там някакви окови само на краката, ами виждате как са им хванати краката, не могат и да се движат. А факта, че са ги сложили в по-вътрешната тъмница, за да ги пазят, означава, че са гледали на тях и като на най-опасните престъпници. Там са ги държали. В по-вътрешната тъмница, на още по-сигурно място. Че вижте как гледат на тях, като на най-големите престъпници. Хората, които всъщност носят истината и носят живот със себе си. Така че те са там. Бити са много сериозно и са хвърлени като най-големи престъпници. И в 1 Солунци 2 глава, 22 стих, апостол Павел говори за това си примеждия. Явно, че наистина е му така станало голямо впечатление. Господелие са солунците. 1 Солунци 2 глава, 22 стих. Каза така, но макар и пострадали и опозорени по-рано в Филипи, значи опозорени, пострадали, като знаете, както знаете, ние придобихме смелост в нашия Бог да ви проповядваме Божието благовестие сред голяма борба. Въпреки всичко, те не се отказват
Господ им дава сила и мъдрост и те продължават да проповядват Евангелието. Така че те са там като най-големите престъпници, затворени в клади, най-вътре, пазят ги най-сериозно. И това, което правят, е, че те се молят и пеят химни на Бога, а затворниците ги слушат. Какво бихме направили ние? Ами, ще се молим със сигурност, защото нещата са станали сериозни. Сега дали ще пеем химни на Бога, не знам. Надявам се да можем да го направим. Но самия факт, тяхното поведение, това, което Павел и Сила правят, говорят много. Говорят много за тяхната вяра в Бога, но също така и за това, че те са предали изцяло живота си на Бога. И това мисля, че много съществено и важно за всички нас, да осъзнаем, че ние принадлежим на Бога. Библията казва, че ние сме купени с цена и принадлежим на Него. И най-доброто за нас е да предадем живота си на Него. Той да го използва както иска, той да работи в Него както си иска. И когато е необходимо, и когато, ако изпадне в някаква такава ситуация, аз вярвам, че той ще ни даде силата и мъдростта да знаем какво да направим. Сега ние можем да си гадаем как бихме постъпили, но когато попаднеш в истинската ситуация, наистина не знаеш какво ще се случи. Така че Библията дава една много голяма мъдрост и казва, че Христос е нашата мъдрост, че Той е нашата сила от Бога. Че в такива ситуации е добре да не разчитаме на собствените си сили, способности, знания, умения, а просто да се доверим на Него. И се казва, че затворниците ги слушаха. Можем да видим всъщност един по-различен начин на живот, който виждаме тук от Павел и Сила. Те са затворени като най-големи престъпници, а те хвалят Бога. И се казва, че затворниците ги слушат. Те са също затворници, те са също престъпници, знаят, че ги очаква и тях наказания. И те виждат един по-различен начин на живот от тези двама души, които сериозно са нарушили закона. Може би ги очаква смърт. И виждаме как, че те дори свидетелстват и с живота си за своя Бог. За това какво Бог може да направи, за това как да живеят, за това, за тяхната вяра. Така че това е едно добро свидетелство и за техния живот. Стегнати в клада, в най-дълбока тъмница, покланят си на Бога. И тогава Бог продължава да работи и върши чудо. От 26 стих се казва, че стана голямо земетресение, толкова голямо, казва, че основите на тъмницата се поклатиха. И веднага всички врати се отвориха и оковите на всички паднаха. Аз мисля, че всички сме преживявали земетресения. Нали така? Колкото по-нависоко живее в някой блок, в някоя къща, по-се усеща земетресението. Нали така? В основите не е толкова. Обаче, вижте, тук се казва, че стана толкова голямо земетресение, че основите на тъмницата се поклатиха. Толкова сериозно е било, че нали, не нагоре самата постройка, ами казва, че чак самите основи са се поклатили, а те са най-стабилната уж част от постройка, нали така? И говорим нали, за нещо построено от римляните. А те като са строили, като не за векове, ами не знам за вечността. Даже ние имаме тук една екопатека, знаете, нали, за добоженци. Източни боженци се казва как? Римския път. Защото са го построили римляните, си го има и до днес. Даже имаше една такава шега, нали, тук заради нашите пътища, дето слагат асфалти и след малко се появяват нали, дупки по тях. Бяха сложили една картинка за това как римляните са строили пътищата. И нали, отгоре пишеше нали, римляните строиха пътищата, показват нали, как са ги строили. И след това отдолу пише, а после се появиха инженерите. И с дупките по асфалта. Говорим за нещо солидно построено. И вижте каква огромна е Божията сила, за да разклати нещата по такъв начин, че не само стените да се клатят, ами из основите всичко да се клати. Каза, че вратите са се отворили,
оковите са паднали на всички. Това е една проява на Божията сила. Едно свидетелство, че Бог е как? Къде е Той? Че Той е с тях, че Той е там. Че те като Негови служители, Той се грижи за тях. Той ги е спратил там и Той се грижи за тях. И Той върши това огромно чудо за тях. И всички са освободени, обаче това създава проблем на някой. Казва се, че създаде проблем на тъмнишния началник. И той е готов да се самоубие. Защо? Защото според римските закони, ако това нещо се случи, плащаш със живота си. И той си казва, ми место нали, да ме опозорят публично, по-добре аз да си сложа край на живота сам. Защото това е което ме очаква. И в този случай обаче Павел и Сила се намесват и казват, тук сме спокойно, не дей да правиш нищо за себе си. И след това началникът им задава въпрос. Господа, какво трябва да направя, за да се спася? И това е един много интересен въпрос. Значи той преживява това нещо. И може би ако аз бях, щях да си задам някакъв друг въпрос. Щях да питам, абе, какъв Бог вярвате? Кое това чудо не става тук? Той пита какво да направя, за да се спася. Какво трябва да направя, за да се спася? Явно, че по някакъв начин той също е подучил нещо. И когато това нещо се случва, когато вижда това явно свидетелство, т.е. не само думи, но нещо и на дело, което се случва, той пита какво трябва да направя, за да се спася. И това е един хубав въпрос, който на хората и днес имат нужда да намерят отговор. Защото това е въпрос, който е свързан с личността. Въпрос, който касае всеки един човек. Какво трябва да направим, за да се спасим? Разбира се, неговата идея в представите му е, че той трябва наистина да направи нещо. И затова отговорът е, може би, различен от това, което той очаквал. Павел и Сила му отговарят. Повярвай в Господ Исус Христос и ще се спасиш. И поясняват ти и думат ти. Спасение как? Чрез вяра. В Исус Христос. Той е Господ, който направи всичкото това нещо пред очите ти, повярвай в Него и те казват, ще се спасиш. И вижте, Павел и Сила не му казват, може и да се спасиш, или не сме много сигурни, но те казват със сигурност, ако ти повярваш, спасението ти е сигурно. Те нямат сянка от съмнение. Защо? Защото това е истината, която Павел проповядва благовестието, което той носи. Чрез вяра в Христос, човек се спасява. Вяра в сърцето и Павел каза, човек вярва със сърце и какво? Става праведен или се оправдава, и остава прави изповед и какво? И се спасява. И той продължава и казва, и ти, дума ти, ще се спасиш. Сега много често много хора хващат тия думи и смятат, че това нещо се отнася за всеки един. Трябва да започнем от там, че те говорят на този човек. Това е едно... Една истина, едно обещание, едно пророчество, ако ще дори за него и за неговия дом. Дали това касае всички нас? Ако Господ ви го каже, този стих със сигурност ще стане. Което не означава, че не трябва да се молим за нашите близки. Но това е едно нещо хубаво, нещо добро, да видим, че Господ чрез нас може да промени живота на хората покрай нас и на нашите близки. Но спасението е чрез вяра. Променя нашия живот, може да промени и живота на другите. Така че той човек се спасява и според думите на Павел, той и целият му дом предстояват известно време и си продължават нататък. Така че ви виждате това, което апостол Павел преживява, отивайки в Филипи, че е било доста интересно преживяване в много неща. И в същото това време, с тези преживявания, ние виждаме неща, които могат да помогнат и за нас в нашия живот. Ние виждаме духовни истини в тези неща. Ние виждаме Божията сила, ако ще те виждаме и неща, които касаят и нашата вяра като християни. А много хора гледат на деяния на апостолите просто само като една историческа книга. И ако отгърнете някои от тези богословските книги, там има разделение и казват, че деяния на апостолите в Новия Завет се класифицира като историческа книга. Обаче това, което виждаме е, че тя не е само историческа книга, тя е и книга, в която има много истини за нашата вяра. Ако обърнете внимание, когато Бог ги води, на първо място казва, че
Святия Дух им забрани да отидат някъде. След това се каза, че Христовият Дух ги спря. Два стиха, които говорят за това, че Исус Христос и Святия Дух са какво? Те са едно. Те са едно. Така че има и такива много важни истини, които касаят нашата вяра в Бога. И всички тези истинки, като ги съберем, можем да видим какво наистина ние, като вярващи, вярваме. Така че има и такива неща. Ние виждаме също и истината за спасение чрез вяра. Така че това не е само една историческа книга, която разказва за това как Евангелието се е разпространило навсякъде. Но ние виждаме как Бог действа, ние виждаме как Божиите истини, това, което Бог е казал, как наистина то се случва в живота на вярващите тогава. И понеже това е същият Бог, в който ние вярваме, това са същите истини, които са достигнали до нас, и ние можем да ги преживеем и днес. Защото Бог не се е променил. Неговите истини не са се променили, те са същите. Те действат по същия начин днес, както са действали и тогава. Така че, виждате как апостол Павел стига до там, какво се случва на място, преживявания, които няма начин да забрави. И по-нататък, като започнем да разглеждаме и стиховете, в началото ще видим, че наистина тази църква, тези вярващи там, са имали много специално място в сърцето му и в служението на апостол Павел. Нещо, което ще видим следващия път. Така че стигнахме до там, че апостол Павел е в Филипи. Виждаме как Бог действа, какво Бог върши в живота им и чрез живота им, как това нещо носи плод след себе си. И нека това нещо да бъде насърчение за нас. Защото, както вече казах, Бог не се е променил. Той е същият Бог. Той е Бог, който обича и днес така, както е обичал тогава. Той е Бог, който и днес спасява така, както спасява и тогава. А и ние всички сме едно доказателство за това. Амин. Нека да се помолим.